Значи Надя вече си сложи стол на ръката. То не се вижда, де. Чакай, дай. Ето сол. И сега ще сложим. Така. Чакай, трябва да взема още едно лече. Много съм думна. Така. Добре, ето още едно лече. Чакай да ме така. Ето и сега въдръж така. Аз ще слагам. Спокойно. Отвратително е. Знам, ма си го. Какво прави? Си го. Какво му е? Боли. Боли. Страшно. Махни. Боли. Боли ме името. Много боли. Добре, аз да продължавам, аз мога. Аз не мога. Не го правете, боли много. Не се вижда, че го правим. Ама ти трябва да го задържиш, задръж го. Не, такова и го натисни го надолу. Не е толкова зле. Не, ужасно ме боли, аз го направих преди теб. Да, колко преди мен? Малко. Добре, аз спирам. Ужасно боли.